И в същото време обаче имаме най-зле представящият се risk adjusted terms с, период за последните 24 месеца е такова, е за бонта. Това, което виждаме е Vanguard Total Bond Market ETF. Виждаме от 78 трилиона в момента на 75 трилиона. Та. Бонд са най-зле се представят. Разбирате ли? Това са government bonds. Това са уж fixed income, пасивен доход. Най-сигурното нещо. Купуваш и то ти носи доходност и въобще не го мислиш така нататък. И вика, о господи, моля те, благослови ме със самочувствието, което имат инвестиционните професионалисти, които се пресмиват на биткоин, докато в същото време те са концентрирали толкова много пари върху бонд портфолио за последните 2 години. С други думи, последните 2 години, ако си инвестирал в облигации, си на загуба. Последните 2 години. Нали, да би окей, той и биткоина е, нали, надолу последните 2 години да речем. Той е една година, ма няма чене, 2 години да речем. Добре, биткоина надолу последната една година, окей, 2 години направо ще окаем. Фу, ма биткоина вече на 10x спрямо преди 4 години. Нали? При 4 години беше 3000, сега 30 000, добре. Следващите 4 години има ли шанс, не казвам, че стане, но има ли шанс биткоина да направи прямо 5x? Само 5x, бе. От 30 000 до 150 000, има ли шанс? Според мен има, да. Това нещо ще направи ли 10x или 5x? Ще направи ли? Аз съм скептичен съм да направи 5x следващите няколко години. Просто съм силно, силно скептичен. Продължаваме само след един момент.